Сестричка Мария показва все вносни кличета. Не се чудете, ами изпращайте на жената наши родни смешки. Така, така. Всеки има в телефона си поне едно видео, което не е за пред хората. Пратете ни го веднага и да се... Да не се разправяме. Ами да не се разправяме просто. Добре. А сега най-тържествено ви представям гостите на Мармалад днес. Тя стартира като малка буря в морето от модерни български звуци и бързо се превърна в ураган от опасна степен, като за начало подлуди меломаните с хита «Кво не чу», а наскоро грабна наградата за най-добра изпълнителка за 2018-та. Чуйте този глас и вижте тези устни, само сега в Мармалад, неудържимата Дара. Ако ви трябва актьор, търсете него. Ако ви трябва певец, търсете него. Ако ви трябва китарист, търсете него. Ако ви трябва баща на децата, жена му няма да го пусне, защото вече е заед. Той е универсална машина. Вокалист е на групата Сленг, пее в операта, снима се в наши и чужди филми, дори и кавалерства на Жана Бергендорф на Евровизия. Той е чаровният Владимир Михайлов. Аплодисментите са все за нея, Дара! И той може абсолютно всичко, Владимир Михайлов! Добро, как си? Добре, здравейте. Здравейте си, гости. Добре, сте дошли. Дара. Да. Цяла България вече знае, че ти си свободна жена. Ейха. Да те питам, как си с вечера? Ами, добре, взете на парти ти. Едно кексче да направим? Не. Не? Не. Добре, сега ще пътам. Сладко. Добре, нищо. Нищо, той може и горчиво. Аз си чуш, че си може. Нищо солено ще направим. Как си сега с заетостите? Ще те слушаме ли през ноември или директно за нова година? О, не. Всеки месец ще ме слушате определено, защото има много проекти, които вървят и не спира да вървят. Даже сега ми изпратиха два микси и мастера на две песни, което означава, че аз трябва да се довърша другите три, които имам вече. Чакай сега, три са в подготовка и още два мастера са ти изпратили. Да, те са готови, да. Стига, бе. Значи албум скоро ще има. Ми, ако искаш така го наричи, не знам дали ще бъде албум или само сингъл. Влада, при теб с толкова много неща се случват, кажи най-интересното, което е сега. Е, на, ново. Ей, на, ай сега. Ей, на. Най-интересното в момента е Мисля мама Мия, мюзикъла. Продължаваме да го играем. Ще го играем и на 16 декември в зала 1. Заповядайте. Супер. Ще ви чакаме там. Благодаря. Благодарим. Да, който още не го е гледал, много хора успяха да го видят вече. За щастие, пълни са салоните, голям интерес има и става много добре. Много още забавно. На Евровизия няма ли да пробваш? На Евровизия не сигурно, но пък с Equinox ще направим скоро нова песен. Сега ще има ремикс на Bones. И да, и нова песен скоро. Яко. Най-якото обаче сега те първо предстои, защото започва Я кажи на тия хора. Тук ние задаваме въпроси, приготвили сме си ги много прилежно. За твоите въпроси ще предполага Дара. Вие колко добре се познавате? Познаваме се. Така ли? О, сега, значи имаме много спорно. Колко дни нощи сте изкарали заедно? Две седмици и половина, всеки ден заедно на турне. Да. Знаете всичко. Сега ще проверим. Те са си усмихнати и доволни и щастливи, обаче нищо не се знае. Така. Първи въпрос. Започвам. Като малък Владо бил много срамежлив, вместо да играе с децата навън, той се грижил за четирите си котки и гледал гълъби на покрива. От тях. Истина, истина или лъжа? Истина. Грешен отговор. Имах 10 гълъба и 5 кучета. Не, всъщност гълъби гледал ли си? Гълъби не. Не, а нещо гледал ли си? Да, куче, разбира се. Имах деца. Имах 2 кучета и сега имам кот. А като малък беше ли срамежлив или си беше така отворен? Ами бях по-скоро, да. А, заради това, това ме хвана мен, че бил срамежлив. А той сега си е срамежлив. Така ли? Като го гледаш един е... Той преди малко ми каза, че повече ще говориш, аз си мълчах малко повече. Да, да. Значи то си продължава това при теб. Продължава си. Ти в София ли си роден и имаш ли баба на село?
Това е към теб. Не, ти си. Имам не на село, имам една баба в Плевен, да е жива и здрава. Баба, здравей! Здрасти! Да, иначе много обичах, тя понеже в Плевен. В Плевен карах на летата и там беше наистина страхотно. А повече към изкуствата ли те влечеше или към спортовете? Като беше и към двете. И към двете, в интерес на истината, и към буйните игри. Такива с фуники, с прашки? Фуники не толкова, но примерно да се хвърлят цели чимове с трева в нечий хол. Нали? Сериозно? Отвън, да. Е, такива глупости. Смешно. Обаче ни хванаха и беше много тъпо. Такъв срам не съм брал никога. Да, сега да видим какво е женски. Слушай сега. Дара от ученичка живее сама, затова от рано се научила да готви. Приготвяне стандартния стия, като омлет с мляко и лютеница, но най-любими са и печените чушки на чушкопек. Истина? Вярно. Верено. Верено отговор. Вярно. Какво изготви последно? Чакай, кое не е вярно? Кое не е вярно? Не, как ще не е вярно? Казва, че е гадно просто. А, че е гадно. Гадно, защото да, ние примам се върхме. А какво сготвих последно, нямам представа. Гадно са чушки на чушкопек ли? Не, чакай. Сега. Обещала ми едни пукани чушки, между другото, с марината. Това от майка ми обаче някакво. Добре, а готвиш ли на някого? На себе си най-често. Ма остава ти време да готвиш, защото според мен това е участие от неучастие. Да. Майка ми спря да даде месо и много се разочаровах и просто сама трябваше наистина вече да се прави всичко. А имаш ли някаква рецепта за бързо възстановяване след тежка вечер? Кафе с малко лимон. Върши ли работа? Да. Ама такова главата оправя ли? Да, за секунди. Сериозно? Лимона го едеш или директно в кафето? Не, в кафето го разбъркваш после. Ей, сване Бешкин бе. Бешкин бе. Има две дами, които са много заинтригувани от твоите кулинарни умения. Ама много, не наистина. И даже те, защото и те са кулинарки, искат да се включат, да си зададат за някои рецепти да им кажеш. Дами, влизайте. Здравейте, нещо аз много не вярвам, са и хубава, и такова, и па и пепа, и да прави да върти мусаките, нещо не ми е, не съм сигурна. Искаме да я проверим. Ти я много разбираш от чушки. Еми, кажи, каква е разликата между сиврия и тия другите тлъстите чушки? Да. Капия. Между сиврия и капия. Сиврия и капия. Боже, такива ли имат? Не има каменно. Добре, де, по какво си приличат? Сиврията това са чушки. Виж са, ние ти пращаме една кутия. Айде протете. Специална изненада. Айде пращаме. Пращате ли? Айде тя пристигна, да. Нашия бързо работи, да. Е, сега една изненада страхотна вътре има. Виж за какво става дума. После рано се справиш. Добре. Тези на какво супер! Чушки пращате? Сиврия ли са това? Това е камба, според мен. Не. Какво е това? Значи сиврията е светлото. А тъмното какво е? Тъмното е капия. А ясно. Да, ако вие, кои са по-хуи, сиврията или капията? Капията е дебела с дебело месо. Ага, ясно. И какво? И сега да видим, едно предизвикателство сме приготвили, като е толкова само добра. Ли? Само за тебе срещу Радост. Ама тя Радост и тя много зле ще е работа. Мисля, че ще я смачкаш. Аз ще съм зле. Айде да видим. Готова ли си? Айде сега да те видя. Имаме... Радост, не знам, ти нямаш стратегия. Виж там как се получават нещата. Без ръкавици. Я иска без ръкавици. Нещо ще им прави ръкавиците. Кажи. Само кажи старт и гледай какво става. Давай, имаме готови сте. 3, 2, 1, старт! Давай. Какво правиш ти? Радост, ти заставаш много. Значи тук съм намерен за 5 стратегия. Виж, ти ми използваш водичката. Да, по-тегаме си си падна. Ама на мене нещо... Не е така. А ние питаме Дара след това как ти остава време. Ти сега колко ще е сръчна. Браво, бе, машина. И ти си хубави, ти Значи аз ще ходя само при Дара да ми прави салата. Ай, да ме предаде ми ти, не дей така. Погледай коста. Тя за 20 секунди вече има 4 обелени чушки. Ти си още на третата. Това бурканде. Еми да. А тази вода няма да я ползваш? Не, на мен е така просто. Тук събрахме за миш-маш вече. Я сега да видим колко е бройката. 5. Значи, 1. Виж колко хубава ми е тази. Да, добре. 2. Да, добре. 3. Е, тази не беше толкова. И половина. Да. Три половина. Едно. Еми, не знам. Две. Три.
Четири. Пет. А сега ще помоля някой да донесе малко оцет и чесън и да си направим една хубава салата. Столична, да. Аз така, част по трудово, като ни караха да правим салата и аз си направих, просто си накълцаха една зелена салата, овкусих си я и единствен ядох салата. Имах петица, всички други имаха шестици. Защото ги правиха с черен пипер и ечица, аз си направих една зелена салата и си изядох. И който как да го харесва. Очевидно ги можеш тези неща. Сега, това бяха... Ще ядем ли? Е, сега да. Това, до тук ни бяха лесните въпроси. Лезе излезна в една реклама да ги такова на чушките. Okay. Лесните въпроси и лезите предизвикации се свършиха. Вдигам обаче левела веднага след рекламите по BTV. Кой е по-бърз с помпата за колело? Мале! Ще разберем веднага след рекламите. На тебе колко време ти отнесе да сложиш помпичката? Това е един момент с това, дето трябва да сложиш помпата като хората на ветила, да. Следната събота на октомври, душите ни е май. Тук сме с Дара и Владо. Ето какъв е следващия въпрос. Освен участие в куп филми и постановки, Владо е вокалист на цели 4 музикални групи. Сафо, Angel Sky, Сленг и специалната евровизия формация Equinox. Истина или лъжа? Мисля, че са 3. Ама ще кажа да. Верен отговор! Добре, най-само. Добре, Сафо ли сте и първата група? Да, може да се каже. Имаше една друга банда преди това, с която започнах и след като тя се разпадна, всъщност с Сафо първата група, с която сме издали музика, направили музика и се е чула. Да. Да, по радиа и телевизии. А как се нави да участваш в Сленг? Не е ли трудност да вземеш? Ами, трудно е, да. Трудно е. Всички знаем каква е причината да се включа в Сленг и понеже на момчетата им се правеше музика и искаха да свирят и хубавите стари песни и да направят и нови. И това беше варианта всъщност да дойде някой гост и да се включи. Да. Разкажи ни за Евровизия. Как събрахте толкова шара на компания? Ами събрани Боби Миланов, нашия продуцент, който имаше готината идея да направи такъв интернационален проект с двама певци от Щатите и с нас, които бяхме от България. И доста добре се сработихме. Мисля, че стана едно запомнящо се представяне на България. Много ми беше така. Аз много ви се радвах, като ви гледах там. Радвам се. Колко време ви отнес да се подготвите за тази Евровизия? Ами около, не знам, може би 2 месеца и нещо. С така солидни репетиции. Да. Малко е, да. Ами да, не е много. Не е много, но това, което най-бързо стана в подготовката, беше всъщност да се качим на сцена с декора и за няколко дни да направим с по едно качване на сцена, буквално, да направим това, което накрая се случи. Ле, за толкова малко време наистина и да. Кажи ми вечерта преди Евровизията, нали? Mm-hmm. Как човек заспива? Как заспива? Какво трябва да се умъртвиш, за да не заспиш наистина? С нещо се налага да се умъртвиш наистина, да. В нашия случай вино, бира, такива неща. Поне в моя, да. За да мога да заспинкаш. Ами да, наистина доста е, доста е тегло. Сънува ли на сцената какво ще се случи? В смисъл, аз не мога да си представя, когато предстои нещо такова, не, как не го преживява човек. Не сънувах, обаче всъщност вечерта преди финала ми беше доста по-спокойно, отколкото преди, примерно, полуфинала. Защото ние го извървяхме този път и мисля, че бяхме вече много готови за този финал. И аз просто се надявах да излезем и всеки да даде най-доброто от себе си. Вече знаехме всеки какво прави точно. И така стана. Аз мисля, че това ни беше най-доброто изпълнение. Много хубаво, много хубаво. Беше следващия път дарчето. Нали? Бил ти. Аз съм за. Ще гласувам. Аз си взема билет и аз долу. Слушам внимателно. Като малка Дара често се забавлява, като заговарял непознати хора на улицата, а любимият ти номер бил да се представя на заблудена испанка. Вярно. Верен отговор. Защо точно испанка? Не знам, беше най-лесното, което мога хвана. А сега, говориш ли нещо на испански? Ама говориш ли на испански или си правиш, че говориш? То не, аз никога не съм говорила на испански. На измислен испански. Просто... А имаш ли някакви испански... Малко към Франция вече отива, че сте смисъл, не знам. Я, може да ми покажеш какво говориш? Айде, не, после да казваш, ще покажеш. Аз съм случайен турист. Не, тя е случайна туристка, ти си просто един варненец. Добре, аз съм си от Варна човек. Няма, да покажа нищо. Айде, покажи испанското в теб. Не? Нали, при малкото, как испанското? Както ти бели чушките?
Добре, хубаво, окей, предавам се. После ще ви кажа. Добре, а ти с кого ги правиш всички тези неща? Какво има? Какво има там? С кого? С някаква приятелка от училище? Не, не, не само, не само. Ние бяхме цяла трупа от турското майсто, се разхождахме, говорихме на всяка. Така не ме всякъде. Испански говорите? А, не си имахме собствен език, знаеш си. Аз така и турския го мога. Я? Всичките ги мога. Моята да ти чувам. На турски как го? Ешкелемен шешеш. Ешкелемен шешеш? Не, това е повече към... Това отива на унгарски. Да, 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 да. Брешки не беше чешеш. Да, и просто взехме някакъв магазин, който хората не знаеха какво ни казва. Това беше интересно, представяше реакцията на хората, които те въобще някакво... И те си говорят на бълзи, ама как да те разбера? Ама как да те разбера? Аз не знам какво ми говориш, ме обича. Ох, добре. Обаче, знаете ли какво внимание не обръщаха? Влизаме в един магазин за кожа, ако сме като българки, никой още нищо няма ти каже. Влизаш като испанка направо всичките платят върху тебе. Тук искаш да стилме, застани към снята, хубаво да стане снимката. Майко, мила. Така че да. Различно. А майка ти как ги възприемаш тия смешки? Защото със сигурност... Тя е супер. Ама ти не си, че те са по-лъпо от мен. Майка ти ли? И баща ми. Значи хората си мисля, че аз съм от, това, от някъде идва хора. Не, това, не, това категорично не е вярно, казвам на камерите. Добре, за, а ти навивала ли си ги с майките и баща ти да направят някаква щуротия заедно с теб? Не. Никога? В смисъл не ти се бързат на екрана? Да. Тя стига за едно семейство. Наистина ли привличаш Луди? Защото една от последните ти песни, нали, е всички Луди в сцена мен. Да. Това със сигурност си го взела от живота си. Да, да. И кърмиш на още повече се... За силба. Да. Но няма проблем с това, не ми харесва. Във продължаване нататък. Владо е абсолютният баща мечта. Има 3 деца, не се притеснява да сменя пълни пелени и винаги е готов да заведе желаещите на, на детската площадка кино или излет. Да. Верен отговор. Аз много дете съм гледала. Така ли? Да. Кое? Най-малкия. Слуша ли? Ами да, да. Като му кажеш... Много съболявахме с него. Да, разслуша мене, не. Той просто... Ние много се обичахме с него и за това. А на каква възраст са децата? На 6 е малкия, големите са на 14 и 11. Ехе, значи ти горе-долу ще отгледа. А как е положението с 14 и 11? Там... Ами, големи деца, знаете. Качват ли ти се на главата или си строг ти? Не, не се качва. Малкият се качва, да. Опитва се да не казваш, да, знаете ги нещата, аз не ги знам да ти кажа. А ти как ги наказваш? Ами, много не ги наказвам. Трябва сме честни, да. Много не ги наказвам. Достатъчно е да фърля един поглед обикновено по-строг и... И нещата се оправят ли? Ами... Ти що го можеш? Аз изобщо не го мога това, значи. Въобще моят поглед не действа така. Де, защото знаят, че следващия етап е да се скарам вече и затова погледа работи. Колко ли децата на... Да карате колелета? Колелета караме, играем баскетбол, играем тенис на маса. А кърлинг? Не, не, чакай кърлинг. Пак не забравя. Не, но пък петанг. Петанг играем. Не, хубаво, да. Виж, петанг не сме докарали, но сега, защото супер, казваш, да. Че, сега, защото казваш, че ти ги води с колелета, да те видим как се справяш ти с едно колело в... С колело? Да. Защото аз съм много добър на състезанието, но най-вече на черен петър. От другата страна ще бъде Иво да влезне колелото. Айде, добре. Моят бил спорт се кръчета. Добре, на мен ми е много интересно. Това е типично мъжко състезание. Да, радост искам да те питам. Колело, две гуми. Ти сега ще ни гледаш ли как ще помпим? Ще ти видя колко бързо ще помпите, защото трябва... Ама как трябва да помпим? Така ли? Както или, си... Или така? И както си го тренирал, няма как представа си го тренирал, как си го тренирал. Не знам как си го тренирал, обаче... Добре. Обаче ти си разположена... А вие как ще ни асистирате? Чек, че тази... Ние ще ви надъхваме. Как? Както искаш, така. Опа. Сега, обаче... Тази се щупи обаче, хора. Yeah. Не? Ами... Да. Наистина да. Ли? Ами добре, виж, това прилича на щупено. Добре, ми знаеш какво ще ползваме тогава моят... Е, наш ще ползваме двамата. Да, една и ние ще ми мерим колко време. Обаче ще ни измервате времето, нали? Да. Иво, имаш 30 секунди, за да напомпаш твоята. Колкото мога да напомпам и след това... Аз ще премеря и след това е Владо да го видим той за 30 секунди какво ще напомпа. Подреди се, имаш 30 секунди да видим колко можеш да дигнеш налягането в тази гума. Сега ли да отворя или като... 3, 2, 1, старт! Добре, хубаво. Така ще играем, а? Мале! Как е, здраво ли, Пол-Пол? Аз ще пръст на гумата, ей! Аз ти казвам. Давай! Сменяй ръката, сменяй! Много деликатно!
Дами, поздравата! Стоп! Стоп! Чакай сега да видим какво. Да. А ти представи сега, аз да не съм го затворил, ако трябва сега си на нула. Чакай. Аз си представям, да. Чакай. Едно и три. Чай, че не мога. Колко е? Не. Не е така. Знаеш какво? Според мен си е точно така, но просто съм си на нула. На нула е! Наистина е си на нула. Еми да? Да. До края си го сложа. Да? Но то просто е на нула. Аз просто съм на нула. Значи, Владо... Да, между другото е на нула. Владо, предполагам, че на теб ще ти бъде... Язък за... Добре, работи между другото. Да, работи. Добре. То е ясно, че... Хайде да видим ти как ще се справиш за 30 години. Аз знаеш какво правило? Аз първо си завъртам гумата да ми е удобен вентил. Да. 3, 2, 1, старт! На тебе колко време ти отнесе да отвориш копичката? Ма той дори не е с 0-1, ако сърта пак си ми бие. Не, че... Значи... Едно рекорд излече. Просто Дара нищо не казва. Има един момент с това, дето трябва да сложиш помпата като хората на вентила, да. А ти така ти не я беше сложил точно ли? Ами... Не знам, ако не е забил до края. Може би, може и да е пусната от някъде. Я да видим сега. Айде сега да видим. Аз съм на нула има. Не, при тебе се усеща. Абе, усеща се, ама... Тук на виралката, момчета... Значи тук е едно и две секунди. Те не са спукани губите, нали? Не. Не, тук се усеща. Тук има нещо, да. Има живота, но да видим. Ето, да. Това си е 0,6! 0,6! 3 деца! Еми, браво за 30 секунди, 0,6! Значи, 2 дни съм оправил колелата на цялото семейство. Няма как да става. Аз за 30 секунди, 0,0. Ивен, да го скрием колелото и да си зададем въпросчетата. Нищо, има шанс. Има шанс и за него. Има. Такъв влага усилия. Влага усилия, да. Да, бе, сега въпрос. Въпрос за скандал. И усилия. Да. Слушай сега. Само преди няколко седмици излезе най-новият сингъл на Дара My Time, който е първият и общ проект с супер успешния музикален продуцент Мноир под шапката на най-големия румънски лейбъл Cat Music. Истина или лъжа? Правилно ли прочете името? Мануар ли се казва, между другото? Мануар, нали? Защото на френски, така ли? Еми, значи приема отговорът ти заверен. Ами, вярваме, Браво! Значи той що ме поправи за името, той... Значи се, ами не, това че той го познава, но той каза, ами... Не, аз не го познавам, между другото. А какво ще да кажеш? Не, просто мисля, че виждал съм името изписано и аз се чуех как се произнася. Мануар. Мануар на френски, примерно. Но ще да кажеш истина. Мануар. Мануар ли? Да, ще я да кажа, че е истина, защото съм го гледал. Значи, Мануар. Мануар, как го намери? Как се намерите с Мануар? Той е Кристиан. Как се намерите с момчето? Ами, те не бяха направили с 4 Magic една песен. И аз просто реших да уча да работя с него там за един ден и направихме две песни. И всъщност да става, ще направя... Един ден, две песни. Mm-hmm. Да. Не е като с нас, с колелото. Пожиш ли? И аз трябваше да направя песен, която да излезе на български в България, само че двете не звучаха по-скоро като вършете, които не трябва да излезат на български, понеже ни ми пасват на стила на... А пък на английски, като цяло мога да си правя каквото си поискам в момента, защото не съм, така да си кажа, още установила какво точно се прави на английски, понеже имам много силове. И така направихме двете песни и след това Дан Попи, който е шефа на румънска лева Свобода на Саня. Да. А песента е за международно разпространение, нали така? Да. Както искате така. Аз още не нямах представа, че се пуска някъде буквално. И направихме за 5 часа и не съм презаписала нищо. В смисъл, те, и аз как добре, ама не трябва да отидем в време да презапиша, да сменя някъде текст. Това. Не, така я харесвате. Те не са така я харесвате. А клипа, с който заснехте, той сам ти го снима. Да, ама това даже не трябва да е клип. То трябва да бъде просто Дървик с видео, което просто той снима много добре и... Да. Решихте да го оставим. Да, получил се клипа. Тук сте го с цяло лято в турне из България, сега почва из Европа, може би. Ще видим. Имаш ли же такива желания, смисъл? Е, да, разбира. Да зададем сега за въпрос за Владо. В драмата Септември в Шиас Владо играе любовник на звездата Селма Хайек, а за ролята трябва за по-малко от 20 дни да се научи да свири на пиано и да отслабне 8 кг. Истина или лъжа? Мисля, че знам как свири на пиано преди това, ако бил право.
Кой е филм? Септември в Шираз. В Шираз. Септември в Шираз. Аз ще кажа истина. Верен отговор. Вау! Със Селма Хайек. Ми да. Колко пъти е целуна Селма Хайек? По бузата много пъти. Ама в имахте ли сцена така? Не, имахме сцена, в която флиртуваме на пианото и пеем дует. И за съжаление тя отпадна от филма. Ама вие си я заснехте няколко пъти. Ами отпадна, не мога да ти кажа защо, но всички смятаха, че се е получила много добре. Аз за тази сцена специално се учих да свира на пиано. И моите сцени така са ги махали. Нали? Защото стават твърде хубави. Нали? И се стрепочи и да тоска за тен. Така, има нещо в тази работа. Джими, за 20 дни как успя да се научиш да свалиш, да свириш на пиано и за колко дни свали тия килограми? Колко? Тия килограми ги свалих за 2 седмици. 8 кг за 2 седмици. Да. Значи това трябва 10, да го кажеш на много жени, да ти кажа. Билки ли си пил? Не, просто спрях да яда. Много е просто. Спрях да яда. Изцяло. Пиях само вода. Не, първите дни... А защо дни, трябваше да отслабнеш 8 дни, кг? Защото мен ми изглежда съвсем така добре си мисля. Ами... Защото актьори трябва да се преобразяват всяка работа. Ами защото сцените, които ми бяха с Adrian Brody, бяха в затвора и моя герой беше хвърлен в затвора 8 месеца преди неговия. Знаем как изглежда Adrian Brody. Аз тогава бях 90 кг. Няма как да стане просто и така. Трябва да си изглеждаш изтощен и стромозен от живота. Да, да. Човечец. Както казват и го знае, не се играе слаб човек. Трябва да си трябва да стане. Ти имаш и много филми, в които си снимал. Значи Възвишение, Нокаут, а пък всъщност ти не си учил в надвис. Не, не съм. Как ги подкупваш тези режисьори и как така те взимат? Еми подкупвам ги, кой каквото обича. Ходя на кастинги, като всички други. Единствено за Възвишение Виктор Божинов ми се обади, както и на голяма част от момчетата, които участват като четата във филма. Беше ни избрал явно предварително, познава естествено всички актьори. И така стана в случая, но иначе си ходя на кастинги, като всички други. Ясно. Къде ме вземем, къде не. Трудно е да пресечеш купона с реклами, но се налага. Вижте колко пухкави могат да станат кърпите, ако ги перете с глутен и се връщаме веднага. След рекламите. Ще ни чуят през 9 планини в 10-та. Ръце, без които не мога. Мария Силвестър ни кани не на една, а на цели 10 сватби. Вижте кои 10 ви българи казаха да през 2018-та. Не изглеждат много влюбени и те си пускат едни такива постове в Фейсбук един за друг, което е много мило. Тя е така доста импулсивна, очудвам се, че се е склонила на такова нещо. Тя е като балерина. Смисля, много е нежна. Тя е абсолютно, както казваме, върна чегрица. Е събота, а щом е събота, значи най-прекрасните хора са в това студио. Финален въпрос към Владо, свързан с живот на Дара. Слушайте сега. Дара има най-активния фен-клуб в България. Феновете непрекъснато и правят изненади, пращат и видеопослания с обяснение в любов и не спират да заливат медиите с горещи молби певицата да бъде канена във всички предавания и телевизии. Истина или лъжа? Абсолютно истина. Верено. Между другото не е шега, нашата почта също се напълни само с молби. Моля ви, поканете Дара. Еми, поканихме, ето. Да, те много ме обичат хората. Добре, кое е най-безумното нещо, което фен е правил за теб? Ами имам една фенка, тя е все още не става фаворита по лудост, да си направи инстаграмната ми тук на гърба, като беше на 14. Направи си... Аз това ще да убива. Това! Викам някой ден, ако ме мразиш тази пятерока, да знаеш, че това решение не е мое. Удали си. Да, иначе има някакви други неща, обаче не се изпълня много. Много имам хора, които ме преследват по цяла България постоянно. Така ли? Не мога, да, не знам. Явно са много послушни. Тоест, ако излезем от студиото, със сигурност ще някой ще заварим там. Със сигурност, да. И сега за Владо. Владо има над 50 роли в български и чуждестранни филми, а отскоро превзема и операта в мюзикъла «Мама Мия». Влиза в образа на сам Кармайкъл, който във филма се играе от самия Пирс Броснан. Да. Верен отговор. Едно към едно.
Така, добре са направили, наистина, че са те взели че са те взели точно теб. Благодаря. Пък и то Пирс Броснан остана. Не ти ли харесва? Ми, но старя напоследък, по-хубаво. Напоследък, последните години остаря човек. Напоследък, да. Напоследък така се случва по принцип скорото. В операта по-строги ли са правилата? Отколкото къде? Еми, отколкото театър. В театър, киното. Ами, не, според мен в театрите трябва да са строги правилата. В операта са строги също и заради това, че човек трябва да има хигиена на гласа, което нали, то важи и за артистите по принцип, но там е от особено голяма важност. Но не знам колко са строги, там се разчита много на това, че всеки един актьор ще дойде подготвен, ще си свърши домашното и така ще се появи на сцената. Ще си знае текста, ще си научи музиката. Ти си го знаеш, нали? Ами, вие си делите тази роля се с Орлин Горанов, нали? Да, заедно. Кажи ми, да. Кой е по-добър? Честно. Разбира се, че не мога да кажа кой е по-добър. Еми, Орлин го няма, така че но, ти... Но да, от тук присъстващите. Не, Орлин е страхотен, аз много го обичам. Той е един от хората, които са ме вдъхновявали още като малък да се занимавам с музика. А аз открих покрай мама ми е, че той е и страхотен актьор. Да. Ти играеш и Зоро в музикалния театър. Играех, за съжаление, да. Научи ли го това с шпагата? Научих не само това с шпагата, ние имахме 5 месеца подготовка и доста... По шпага? Да, не само. По всичко, защото имаше и доста каскади, имахме летене от балкона до сцената с едно въже, влизания на въже на ръце от двете страни, от всякъде по тази сцена, обезопасени ли си по някакъв начин? Не, ако паднеш, не, някои бяха на ръце само, да. Някои бяха обезопасени, други не. А, супер. Но едно нещо, което... А застраховани ли сте? За което съм благодарен на Боби Спиров, който също с него бяхме на роля тогава, като Зоро, той измисли един бич и го направи сам. Бич, много дълъг, който... не само, че плющеше зловещо, и това е много важно за внушението, нали? Можехме от примерно 5 метра, така се научихме двамата с него, да вземем пушка и да издърпаме от ръцете на някой. Или шпага с бича, да. Което беше супер, наистина. Защото няма измама, нали, хората виждат, че всичко това го правиш, наистина. И това беше яко. Точно тия умения, ама точно тия умения, точно тези умения ще ти помогнат много в следващото състезание. То се казва... Айде, сега се дуелираме с теб. Да, наистина, между другото, дуелираме между теб и между Дара. Ще ти паза крака. Да, кръстили сме го, продължаваме напред. Продължаваме напред. Истина тече музикално. Да. Отдъхнах се. Добре. Напрежение дойде ли? Не. Ама много са хубави песните, сигурна съм, че ще ги познаете. Да. Добре, пускаме песен, когато спре, вие, който се сети как продължава, натиска и дава знак. Добре. Така, първата песен. Ветрове. Това беше твоя звънец. А ти искаш да ме чуеш да пея Лили Иванова, така? Растира без пощада душата ми. Хайде! Млада! Да си ти вече. Ако сачи растира... Аз ще пея всички дамски песни. Без пощада душата ми. Браво! Владо, признаваме ти! Люди се получава много добре. Натискам твоя звънец. Няма значение, да, ако ми дадете... Да, направи този перадон. Няма проблем. Аз ми давам шанс. Айде! Мина ми кажа, че ще ме води песни. Айде! Ръце без който не мога. Браво! Браво! Това си го чу. Едно! Дай сега следващото. Нещо този лед има ли? Тези дай да видим. Обичам те, мила. С бели маратонки и стъркани джинси. Ето това е! С бели джинси и... Знаеш ли какво ще отидеш, ще ви поднаме плейлистата веднага. Веднага? Ще ни оправиш. Да. Ще ни оправиш. Да. Айде сега, видиме какво е... Знаете ли, аз кога съм родена? 98-ма. You can do it! И? И?
И? Скакалец ли е това? Скакалец. Айде, дай! Е, познах! Да. Уеков Уево, дай! А, не го не знам. Не, как е продължението? Как е продължението? Мило Мишленце, Алангуе. Не, не, не. Айде да го пусне! Ти е познат скакалец, айде пишеме ти го. Пишеме ти го. И сега се надяваме нещо от този век да дойде. Да, 100%. Нещо от този век. Диже нещо от сега. Не питай защо, само здраво седаш. Мен ще ми носиш, когато сваля те веднъж. Пау, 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 пау. Както те обичам. Ще те открадна, да дейте, дейте и ху. Да, браво! Тука. Ето до тук. Тук беше думата, виж. Дай да видиме. Е, ще те открадам. Както те обичам, ще те открадам. Ако ми попречат, ще ви убия. И сега. Ти това знаеш ли? Не, това знаеш. Не, чувал съм го. Но, нямаше да позная стара конкретната песен за сега. Хайде да видим и последва. Една ромска песен, много стара. Да, тя стара песен. Да. Ай! Ай! Имаш ли пари? Ай! Имаш ли пари? Дай! Хубави жени! Аз мисля първа. Аз не съм се написал. Виждаш ли какъв обрат? Виждаш ли, виждаш ли какво трябваше да пусна, за да познае тя неща? Е, ами това аз го знам. Сега ще ви кажа къде го знам. Аз го знам от Бат Енчо. Това го знам от една момченце. Така ли? Я да видим как обаче продължението. А, имаш ли пари? Бързо. Искам да ми изпееш за стари бабички. Тигре, тигре, дай! Нямаш ли пари? Ели, нямаш ли пари? Стари бабички. Виждаш ли каква песен? Значи, нямам представа. Нямах представа, че това е текста. Аз също нямах представа. Да. Ама безпрецедентно, аз отивам да взема мармала и го дам на Дара. Не, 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 чакай, чакай, чакай сега те. Не, не, чакай. Да. Защо ме спираш ти всички мои пориви? Спирам те, защото мармалада е за накрая. Сега тук трябва да се влезе госпожата. Госпожата, госпожата от топ 10. Животът е песен, а припевът в Мармалад го пее Мария Силвестър. Започва топ 10, една класация, която показва най-бляскавите и обсъждани неща. Днес Мария е подредила най-вип сватбите на 2018. Ако някой има нещо против, да каже сега или да замълчи завинаги. Мария, ти си...